Здравейте! Аз съм Жоро. Ще се опитам в няколко епизода да ви въведа в основите на многокамерното излъчване на живо. Снимането с няколко камери се използва обикновено за заснемане на някаква сцена от различни ъгли. Това ви позволява да създавате по-динамично и ангажиращо съдържание за вашите зрители. Стриминга, от друга страна, включва излъчване на вашето съдържание на живо по интернет. В тези епизоди ще разгледаме следните теми: избор на камера, избор на местоположение и гледни точки на камерите, при включване на камерите, поточно предаване на вашето съдържание на живо по интернет. Да започвам! Ще ви демонстрирам как да подготвите и настроите вашите камери за многокамерно заснемане. Първо, трябва да изберете подходящи камери за вашето събитие. Минималният брой камери, както се досещате, трябва да бъдат 2. Но ако имате много персонажи и обекти, които трябва да бъдат показвани, броят на камерите трябва да бъде преценен. Освен това, когато разполагате с повече камери, съответно имате голям избор на гледни точки. След това ще трябва да поставите камерите си на правилните места. Когато камерите са само 2, едната обикновено се позиционира централно и показва така наречения общ план на сцената. Втората камера следи по-близки планове, развиващото се действие. Когато работим с повече камери, трябва да се уверите, че всяка камера улавя различен ъгъл на сцената. Много е важно да бъде осигурено подходящо осветление и озвучаване за събитието, което ще заснемате. След като вашите камери са на подходящите места, ще трябва да ги свържете към някакъв превключвател или видеомиксер. Това ще ви позволи да управлявате снимачния процес. Как да изберем правилните места на камерите? Когато избирате подходящо място, гледна точка на камерата, трябва да имате предвид следното: целта на вашия запис или предаване на живо, историята, която искате да разкажете, емоциите, които искате да предадете, визуалният интерес на сцената. Опитайте се да редувате различните ъгли на камерите, като използвате общ план, панорамни движения, средни снимки и близки планове. Това ще добави визуален интерес към вашето съдържание и ще задържи зрителите ви ангажирани.